Здравейте отново. Политологът доцент Петър Чолаков е мой гост. Добре дошли. Здравейте. Доцент Чолаков, защо президентът избра БСП, за да им връчи третия мандат? Какви са посланията? Според мен е тук политическата логика в това, че все пак президента влезе и в политиката благодарение на Българската социалистическа партия. Аз имах възможност да коментирам включително и миналата седмица по повод тогава на драмата, всъщност кой ще получи третият мандат, че има такава логика. Въпреки конфликта, който има, който очевиден за всички между президента Радев от една страна и госпожа Нинова, която е вице-премьер в оставка, лидер на социалистическата партия, сега пак президента имаше логика и очевидно днеска я виждаме да връчи мандата на БСП, защото това е жест към избирателите на социалистическата партия, които го подкрепих. Така, но че има това една друга логика, която коментират ваши колеги. За трети път БСП ще получи мандат. Това е много отговорна мисия, защото може и да не успеят. Ами, и това е затрупа като негатив. Да, разбира се. Значи, тук пък драмата е в това, че БСП има няколко негативни опита преди това, т.е. има един негативен резултат. От гледна точка на това, всъщност, коя политическа сила е най-поливалентна, коя би имала най-големи шансове. Тук логиката, разбира се, е друга, т.е. повече се говори като че ли за демократична България, но така или иначе, така е решил президента. Имаше логика да връчи мандата на демократична България, от гледна точка на това, че всъщност последните месеци президента Радев се отклонил от тази линия на политическо говорене и поведение, което беше взел през първия си мандат, в който се опитваше да бъде еднакво привлекателен, бих казал, както и за избирателите на БСП, така и за тези, които са по-проевропейски, про-натовски настроени. Включително, може би си спомнят нашите зрители на президентските избори, които бяха преди по-малко от година. На първия тур дори избиратели на Демократична България предпочетаха вместо да отидат да гласуват за Лозан Панов, отидаха и гласуваха за президента Радев за неговия втори мандат. Той сега предаде ли? Ами, с това, че сега дава мандат на БСП, не, но през последните месеци с риториката, която чуваме от президента Радев, включително по отношение на войната в Украина, да, той осъди руската агресия много категорично, но същевременно каза, че в повод на тези гласове, които се чуха, включително в правителството се дава оръжие на Украина, каза, че това били приказки на, как беше, на милитаристи и на шарлатани. С което всъщност само не назова, че става дума за министър-председателя Кирил Петков. Така че мисля, че по този начин той се отдалечи от, както аз го наричам, тази игра на двата стола, проевропейски от една страна и проруския в българската политика, и като че ли доста твърдо започна да седи на проруския стол. Любопитното при президента Радев е, което мои колеги ми обърнаха внимание преди няколко дни, или което не трябва да се пропуска, че Радев обаче говори по друг начин в чужбина. Когато е на европейски форуми, когато е на форуми, които са така свързани с НАТО и така нататък, той заема една доста по-твърда позиция, бих казал, по натовска кошета или по-европейска. В България обаче изглежда се съобразява с очакванията на българските избиратели. И тук искам да направя нещо, да допълна, както се казва, сам себе си, може би, защото един коментар, който казах преди време, в българската политика казах, че има двама големи майстори на играта на двата стола. Един е бившият министър-председател Бойко Борисов, който от една страна, разбира се, представител на ЕНП, чрез ГЕРБ и така нататък, но от друга страна всички знаем, че така наречения проект Турски поток, от една страна беше изграден скоростно, а интерконектора, който беше с Гърция, който гарантира и енергийната диверсификация на България, в крайна сметка независимостта или голяма степен независимостта от руски газ, беше бавен в продължение на повече от десетилетия при неговото управление. Така че един голям майстор е Бойко Борисов, другия майстор е президента Румен Радев, обаче пропускаме, и аз съм пропуснал, че има и трети голям майстор. Който? И това е Корнелия Нинова, забележа. Так му щях да ви питам. Лидерката на БСП. Тя защо? На проруския стол ли по-скоро защо? Седи? Защото от една страна госпожа Нинова каза, ние няма един куршум да изпратим за Украина. Ние категорично се обявяваме против това България да изпраща оръжие за Украина. Същевременно обаче е публична тайна, че ВМЗ Сопот работи на три смени, за да произвежда оръжие, което отива в страни като Полша, откъдето отива за Украина. Сега БСП казват, трябва да се възобновят преговорите с Газпром. И трябва да се потърси начин да се осигурят енергийните доставки. Дали тя ще отстои
това свое условие по време на преговорите в рамките на третия мандат? Значи при всяко положение това, което публично ще говори госпожа Нинова и това, което публично ще чуваме на повърхността от БСП, ще бъде точно това. Трябва да се възстанови диалога с Газпром. Тук, между прочим, забележете какъв синхрон има между, изненадващ може би за някой, между президента Радев и Корнелия Нинова. Защото самият президент Радев казва, че прекъсването на отношенията с Газпром представлява голям риск за България и за нейната сигурност. Той това е казал няколко пъти. В същата тоналност говори госпожа Нинова. Така че, всъщност, тук конфликта между тях е кой да бъде по-симпатичен на проруските избиратели в България. Това е всъщност много интересно. И обвиненията са от страна на госпожа Нинова, че господин Радев всъщност предава тези интереси. Господин Радев, президента, пък връща, както се казва, жеста в нейна посока. Но да се върна към това, което казах при Корнелия Нинова, всъщност има и тази двойна реалност, която много често се пропуска, аз поне съм я пропускал, че от една страна, включително като вице-премьер, говореше за това, че категорично няма да се изнася оръжие, а в действителност е публична тайна, че България изнася оръжие, макар и индиректно за Украйна. Включително бях на един форум преди няколко дни, където това е по-скоро закрита информация, но дори се говори за БТРи и така нататък, че България изнася в държави като Полша, които оттам си отиват директно за фронта в Украйна, разбира се, на страната на Киев. Естествено, няма нужда да пояснявам. Така че това е информация, която избирателите на БСП не искат да чуват. Се оказва, че всъщност в България има и трети такъв голям майстор на двата стола и това е Корнелия Нинова. Може да не би да се окаже, че всъщност скритият прозападен политик в България, казвам го в кръга на шегата, е лидерката на БСП Корнелия Нинова. Това е много интересно. Сега, кой според вас ще реши дали да има правителство в рамките на този парламент? Кой е ключовият играч? Продължаваме промяната ли като най-голямата партия? Има такъв народ ли като брой депутати, които трябва да осигурят мнозинството? Или самата БСП, която трябва да предложи някаква програма, за да обедини останалите? Сега, значи, логика има и в тези неща, които вие изброихте, всяко едно от тях. Продължаваме промяната с партията, която спечелиха последните избори. От гледна точка на това как ще се гласува в Народното събрание, тяхната подкрепа е ключова. Има такъв народ с универсалния донор. Значи, те са те са символ на Дионисиевото и Аполоновото начало в българската политика. От една страна разрушение, от друга страна градивност. Значи, ако е за разрушение, разрушиха това правителство, в което участваха. След това обаче гласуваха за привота на недоверие. Сега на тях се гледа като на донор, за да се сформира някакво ново управленско мнозинство. Най-малкото на отцепниците от Има такъв народ. Така че една такава много двойствена роля имат. Може да гадаем и в такава посока, че от тях също зависи. Аз все пак си мисля, че най-вероятният сценарий си остава предсрочните парламентарни избори. Не мисля, че БСП и този път ще реализират този мандат. Ще бъде изненада лично за мен, ако такова правителство се сформира. И за това по-скоро трябва да мислим в посока кой ще бъде следващия служебен премиер на България, как този път е наредил политическия пасианс президента Румен Радев. Това за мен са по-интересни въпроси, да ви кажа честно. Да, но все пак, когато тези четири партии седнат на масата за преговори в следващите дни, те трябва да си кажат някои неща. Дали ще има първо извинение според вас? Казаха си много тежки думи, много обидни думи в началото. Не мисля, че ще чуем някакви извинения, особено на този етап, едва ли. Какво ще ги обедини тогава? Някакъв интерес или загриженост за хората, как ще изкарат тази зима? Честно да ви кажа, моите впечатления са, може би греша, че политическите сили се настройват вече на вълна предсрочни избори през октомври. Това е, въпреки че публично всеки. Логиката на всяка една партия, с изключение на ДПС, например, и на ГЕРБ, които ясно казаха ние, и Възраждане, които казаха ние, ще вървим посока предсрочни избори, това, което нас не интересува. Другите все пак, особено тези, които участваха в управлението, не искат да носят отговорността за това, че се е провалила тази коалиция. Очевидно, че тази вина така ли, че ще бъде вменена и се вменява на Има такъв народ, разбира се, основания, защото те развалиха съдянката. Но останалите партии, ако те не направят сериозен опит, поне пред обществото нещо да сформират, поне, както се казва,
имиджово да изиграят тази карта, това може да им да донесе електорални щети. Затова те публично ще кажат, че ето, ние полагаме тук, запретваме ръкави, полагаме големи усилия. Според мен обаче продължаваме промяната и Демократична България, пък и Има такъв народ, особено които, както показват последната социология от Тренд, са на ръба на това да влязат или да не влязат с 3,8%. Всяка една от тези формации си мисли сериозно за изборите и мислят в тази посока. Казвате, че е важно кой ще бъде служебният премиер. Защо е важно? Защото има очаквания, че пак ще изкара няколко мандата, т.е. ще има нестабилни парламенти или? От една страна това е точно така. Следващите избори ще произведат един парламент, който вероятно ще бъде още по-фрагментиран, със 7 политически сили, без Има такъв народ, но с партията на Стефан Янев, която по последните изследвания очакванията през месец май бяха тя да вземе над 7%, сега са около 5 и нещо, по данните на Тренд, разбира се, които днеска бяха обявени, разбира се, това са моментни снимки на политическата ситуация. Но това, което е важно, общата картина, един по-фрагментиран парламент, по-трудно за сформиране, редовно управление. От тази гледна точка много ще бъде важна ролята на президента и на това кой ще бъде служебен премиер. Важно е защо? Защото през последните месеци при това правителство с министър-председател Кирил Петков много силно акцентира на проевропейската, проатлантическата позиция на България на тази линия. Кирил Петков положи големи усилия в тази посока, големи усилия по посока на енергийната диверсификация. Аз бих казал, че това лично за мен, ще си позволя на лична оценка, е един от успехите на Кирил Петков. Това, че заработи най-накрая интерконектора. В момента просто има процедура, там, както се казва, съвсем разговорно, акт 16 трябва да му се издаде, за да заработи този интерконектор. Буквално няколко седмици са, за да почнат да тече през него газ. И оттам нататък това ще допренесе поне за една трета да бъдем по-малко зависими от руските въглеводороди. Добре, ако приемем... И само да довършим, да? Позволете ми едно изречение, защото вероятно не е станало ясно. Служебен министър-председател, дали би да се окаже, че вятърът, както се казваше, задуха в друга посока. Затоплено отношенията с Газпром, например. Да, кой би бил служебен премиер и дали той ще гледа... Това е много спекулативно, но бих казал така. Такъв човек ли търси радост от вас? Бих казал така. Личността, на която ще заложи доверие Румен Радев, ще бъде в много голяма степен и огледало за самия Румен Радев. Ще покаже сега, днешна дата, как се позиционира Румен Радев политически. Каква фигура ще избере? Дали ще избере един човек, който, вероятно експерт, но по-скоро се свърза с или печели симпатиите на левите избиратели в България, да го наречем така, и един човек, който е по-твърдо проатлантически, проевропейски настроен. Аз мисля, че по-скоро първото ще видим. Може би експертна фигура, но все пак и като че ли по-скоро с едно намигане към пролевите. Човек с по-казал социална ориентираност, но за сега само спекулации не бих споменавал имена. Сега, въпросното проучване на Тренд, за което вие няколко пъти споменахте, то попръчка на 24 часа, направено е в периода 5 и 12 юли сред 1005 пълнолетни българи. Има доста интересни данни, но това, което ми беше интересно на мен е, че кабинетът Петков има 22% положителни оценки, 70% отрицателни. Парламента продължава да пада рейтинга му, 14 положителни и 77 отрицателни. Доверието към президента също намалява. Защо? Доверието към президента намалява, защото ето, тук може да се различни социологически хипотези. Една хипотеза, но нямам данни за да я верифицирам, за да кажа дали е така или не, е, че той губи избирателите, които са проевропейските и проатлантическите избиратели. С това си твърдо говорене. И при него спада с около 7% пункта на 50% през май одобрения и сега на 43%, което показват последните данни. Същевременно, вие споменахте големия процент на одобрение за правителство, но по отношение на продължаване промяната, те качват електорално. Това е което показват данните на Тренд. Така че там има известен възход. Може би тази твърдост, която демонстрира господин Петков. Може би това се харесва пък точно на тези проевропейски, проатлантически избиратели. Нека да кажем, че продължаваме промяната. При тях това беше много рисково като ход и все още
Не можем да кажем. Изборите ще покажат дали този ход е печеливш или не, защото самата формация Продължаване промяната носеше в легитимността и харизмата на президента Радев. Тоест тук имаше и това, че очакване към Петков да не влезе в остър конфликт с Русия. Може би сега това да донесе в някаква степен на загуба на избиратели. Но за момента се оказва, че е печелившо за Продължаване промяната. Те са във възходяща тенденция. Да, точно така. Разбрах ви. Благодаря много за това участие. Ще продължим тези разговори. Днес отбелязваме 185 години от рождението на Васил Левски. Да завършим това предаване с думите на апостола. Нека бъдат като послание към политиците, които искат да ни управляват. Гледай народната работа повече от всичко друго, казва Васил Левски. След малко по Нова Нюс ще ви покажем на живо връчването на третия мандат. Останете с нас.